Здравейте, приятели, аз съм Логаров и добре дошли в Far Cry 6 Deal с Pagan Pagan Min. Хей, приятели, новите ми промокодове в UZONBG са Логаров 8 и Tech 8. Когато ги използвате, помагате на мен и каналът ми. Но не, наистина, поразгледайте малко в UZONBG, имат наистина доста интересни неща. Продължаваме нашата поречка и това ще бъде третия епизод и финален, поне сега ще превъртим и ще вземем третата и последна част от маската на Пейган. В момента сме на това място, което се води, че Search for Ishwari's Home. Трябва да намерим къщата на Ishwari, а именно това е жена ни. Така че нека да видим какво става тук. Имаме две къщи. Окей, взехме ключ от тази. Я видим тук от нагорния етаж дали има нещо. Врата, която е заключена. Кръви дрехи. Окей. Може би ще можем да включим тази къща с този ключ. Имам доста готини оръжия, ще ги покажа. И сега като им дойде времето и за тях. Нека да видим тайните на Пейган мини жена му. Сега ще видим какви тайни е пазил тя от нас, или по-скоро какви тайни си пазил ти от нея. Тези фигурки. Искам в истински живот някаква такава фигурка да си намеря. В смисъл, много ме кефат. Така, пише ни, че тя си е крила дневници. Трябва да ги намерим. Добре. О. Ето го. Добре, това го е писала, когато е разбрала, че ще има още едно бебе и е написала, че първата истинска любов е била, когато е имала AJ. When I had AJ. It's different, of course. Добре. Pagan, you bad, bad boy. Добре. Провери. И на долния етаж. Тази къща, между другото, много ми напомни на тази къща в Far Cry 4, в която онези двамата брати ни надрусаха постоянно с... Казваха ни, дръпни си от това, дръпни си от това и... Имахме някакви видения там с Шангрила. Добре, а сега... О, трябва да намерим още три дневника, е така. Аз едва намерих един. Аха! Окей. Okay. О, ето го и следващия ключ. Тук тя обясняваше как си казвали, че Пейган е, нали, гадняр, само че когато тя е с него е осъзнала, че той е супер готин, светъл, приятен човек. Сега ще видим по-натам какво става. Мохан знае. Той знае всичко. Аферата ми. Лакшамас Парентедж. What are you talking about? Would you listen to yourself, Mohan? Do you take me for a fool? Look at her. She looks nothing like Ajay. Nothing like me. She's a girl. An infant. She doesn't... I will not hear any more of your life. You have betrayed me. Betrayed your country. You are no goddess, and that thing you birthed. What are you doing? I will not let that man have an heir, and I will not be made a fool of. Добре. Тук нещо не разбрах какво точно става въпрос. Този Мохан се изнерви. Та-та-та. Значи имало някаква афера между Мохан и... Нали... Тя освен, че е била с Пейган, е била и с този Мохан. Малко съм объркан. Нека да продължим мисията. Нещо се чу отвън. Ехо. Лакшмана! Не! Не! Моя бебе! О, не!
Вау. Някой да набиде гръм на тази малката, бе. Просто сега трябва да го убием. Това е лошия пейган, вижте го. The Tyrant, тиранта. Ейо. Мале, ако извада помпата. Ако извада помпата. Бам. Охо. Колко такива има, бе? Това е тежка картечка с заглушител, между другото. Апгрейднах я доста добре. И... Я гледай какво има. Може да хвърляме някаква такава газова бутилка? Е така. Оп. Този Мохан я убил, не Пейган. Тя реално си е доста, защо не е взела решението да се качи на самолет и да замине за Америка и просто да забрави за това място и тези хора, но... Какво да се прави? Окей, ами това беше. Това реално беше най-малката от тези мисики до сега. Така, тези ги взимаме и сега отиваме. Да видим четвъртата мини история от онази мисия там. Ishwari? That doesn't sound like you. I'm sorry, my love. Hate you, Pagan. I must have been confused. I hate you. You did everything you could. Чуйте двойния глас. Двойния глас. Някаква I'm sorry, Pagan и бекграунда I hate you, I hate you. Нека да минем тази мисика Contemporary Art, да оправим тази статуя и просто да тестваме малко от оръжията. Понеже става малко от играта, така че... Нека да го направим. Тук е много трудно, понеже вижте какво има. Тези пускат огън. И не знам, ако спра е това нещо... О, сега рано огън ще спра, да. Супер. Това помислих от миналото клипче, понеже имаше мисия с същото огнище. Тук просто сте се да мога ли? Оп. Тази помпа не отдалече май не става много много. Ей. Ау! Може би време да извадим нещо малко по... Точно като ей това. Не е най-апгрейднатото, но... Ето го, AJ. О, една газова бутилка. Някой. Прона 97%, 98%. Хайде. О, похове, нека да ги убием за екстра. Убийте пуховете! Напъст. Найс. Бам! Оп! Ха-ха-ха-ха! Ео, главата ми! Цък! You are coming with me. Mm-hmm.
doesn't look so tough. Pam. Where is my fucking head? She's not funny. Excellent. Това го минахме и ни остана само ето това с Your Father. Тук ще видим малко с спомени с бащата на Бейган. Why is he featured here? Що изобщо е тук? Вижте, без глава е. Нека да видим. Yes, this is my father's place, all right. Да видим, имаме три спомена с баща му, нека да видим първо ето тук. О, някакво ключе, вижте. Това тук е малко Max Payne vibes. Max Payne е една от тази мисия. Искам да видя как баща му изглежда, о, вижте го. Е, това е той. You are still a child with no self-control. I have turned a blind eye to your vices, but the fact that you are still fucking men. Please. Wow. What's the point of having power if you can't do whatever you? Oh. Hey, which kid wants to say a You touched my face. I wasn't planning on doing this so soon, but you dare? Yes. Wow, то убил баща си ли? What the? Oh my god. Окей, Пейган е пълен психопат. Тотален. Изперкал. Now, where was I? Oh right. Coming, my darlings. Wow. И също не го очакахме живото. Добре, е този спомен трябва ще го видим последен. Нека да видим и тук. Ключ някъде? Аха. Ехо. Я да си седна да гледам тук малко. Какво то бе? Взел ме парите от сметката. I have had enough of your frivolities. You waste my wealth. And on what? Women's clothing and flashy cars? You attract too much attention. I'm trying to uphold our status. You could be running the triad. I heard what you did. Would you listen to me? Whoa. Look at your fucking shoes. Какво ме на обувките? Червените обувки, мен ме кефът. Disgusting. Баща му е някакъв машкара и така и не му харесва. Пейган как се облича и какви избори прави живота си, обаче Пейган си е Пейган. Тук нещо е интересно, не. Добре, да видим и последния спомен. Тези спомени ме ядосват. Това е kinda aesthetic, като за хорор игра. Пейган в класната стая? Избих се. Абе. Учителя каза, абе, Пейган да не ги е избил, бе. Да не е избил учениците. Трябва да се контролираш. Как така сте си включили от училище? Вау. Къв син? Аз мисля, че имам дъщеря. Дъщеря ми, гледай какво е направила. Вау. Ами това бяха спомените му с баща му. Леле. Чек, не мога да повярвам, че го е убил. Ей, приятели. Помпата е мега OP, между другото. Дори от по-далече.
сега ще я апгрейдна. И помпата след малък апгрейд. Уоу. Това ми изкара къва. И там и последната част от маската на Пейган. Пренаписване на историята. Така се казва мисията, нека да видим. Вау. The Golden Path. Вижте, логото на Лаяко. Тук предполагам ще има някаква престрелка. Човек, тая помпа стана като снайпер, има вече 20 патрона. Това ми нещо познато ли ви е от това първото по-голямо селище от Far Cry 4? Нали на Golden Path селището? Бам. Анита, Сабао, спомняте ли си? О, трябва да запалим и това сено. Аха. Окей. Така, о, нека да го спрем това бързо. Не успях. Сега ще се спалнат хора. Още по-яко. Става помпа е супер. Мам. Опа. Е, тия ножки са много яки. Ео. Къде се пазиш? Къде се криеш? Опа. Бам, опа. Леле. Мега опие. Не. Аз си ги трепа ти, обаче трябва да намерим още кое да запалим. Има още 3 къщи за запалване. Аз забравих, че ние сега сме лоши реално. Трябва да палим къщата на The Golden Path. Не се бием срещу добрите в момента, ужас. Така... Я да видим. Аха, е тук има едно сено. А, не, това не е сено. Аха. Аз ще се зарежда до утре. Bye-bye, Golden Path. That should be all of them, right? Окей, паунахме ги. Тук не може да се върне назад това. Трябва да бие Мохангел. Мохангале, Мохангале, къде си бе, приятел? Охо, леле. One stone, two birds. Two birds, two birds, one stone. Един кръшун, два заека. Оу. И това беше и третата част. Ето и третата част от маската на Пейган. Сега ще ни се отвори онази крепост там, за която ни казаха, че все още не сме готови. Оооо. Ето го е и там. Ами, отиваме към крепостта, приятели. Вау. Small pathos. The king would never let that vile terrorist take another child from him. No! Oh. And so he laid down his life, not only to protect his adopted son, but to save all of Kirat. No! No! Don't leave me! Don't leave me!
Oh, love this country as I loved you, and as I love your mother. Oh, so this is what we're telling people now, are we? What an utterly impressive crock of shit. Окей. Една идея само съм объркан. Няма значение. Това тук изглежда мега яко. А. О, вижте. Да, your mind is collapsing. Добре, сега трябва да отидем в крепостта. The Royal Palace. Окей, да се ваме за работа. My helicopter was blasted out of the air. No, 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 no. That's not a fitting end for me. What's that? Daddy? Have you given up on us? Пичове, играя от 2 часа. Играя от 2 часа. Абсолютно всичко беше готово. Оставяше ни само това нещо. Stop. Shoot. Stop. Shoot. Do those words sound the same? Един ден по-късно отново съм тук с още по-апгрейднати оръжия и този път имам един допълнителен живот за всеки случай, просто е така, ако умра. Надявам се да не стане, но този пистолет в момента е много як. Така. Ей, доге. Съжалявам, че убивам обаче тези зомби, доги. Оп! My military was quite useless, weren't they? And this isn't so hard. That's because it isn't real. No one asked you. И картечката, която също доста апгрейднах. That should be all of them, right? Go, my brothers! Kill him! I'll do to you what I did to your daughter! Even if I fall, my son will finish what I started! Еле, тук много се събраха, бе. Мохангел! Не, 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 не! Излизай от тук, плиз, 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 хил! Хайде! Найс! Ето тук изобщо не съм идвал. Остават ми две от малките статуи между другото. Почти съм сигурен, че едната от тях ще бъде скрита. Точно тук. Там. Я да видим какво има. Уау, тази кутия как да я взема от там? Еха. Не, не, не! Добре, че имах един живот. Това беше тъпо доста. Не видях като има нещо. Окей. Хора, умът ни се разпада. Не, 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 аз трябва да бързам, трябва да съм супер бързан там. Ако ме застигне съм мъртъв. О май гад. Окей, не знаех, че имам време. Така. Давай, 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 газ, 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 газ. Не, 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 пичме, моля ви, плиз, плиз, плиз.
Oh shit. Oh, oh, oh. Okay, this is above me, poné. We're finally going to be reunited, aren't we? Чувам някакъв плач. Може би дъщеря му. Това не е чак толкова бързо. Дали ще мога да взема тази кутийка е тук долу? Да ви кажа. Не, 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 по-скоро не. Вау. Your mind is collapsing. We're all you have left now. Умът ни се разпада. Време е да обединим семейството ни наново, преди умът ни напълно да ме е убил. Знам такава порта. Той си вътре ли да? Не. Това идва. Добър ден на теб. Yes, I've done it. I can be with my family here in this place. It's perfect. Hey. Daddy? Thank you for remembering me. I know you can't really save me, but this is enough. I just want you to know, you're absolutely perfect. Oh, thanks. Everything that's ever happened, it's not your fault. Mohan, Yuma, those filthy terrorists, they're the bad guys, not you. I love you, Daddy. I always will. Thank you. I love you too. I did it all for you. Everything was for you. Тук можем да си оправим инвентора, ако искаме. Повече демидж с SMG-тата. Ами, аз съм взел каквото имам да взимам. Оръжията са в мен. Така, нека да видим от тук ли трябва. Вау! Това е толкова красиво. Еха, нямам телефон за да увелича в момента. Lakshmana, stop it! I realized too late. Normal little girl. She's you normal. Are all I needed. Princess of Karat, aren't you? Shwari. RJ, pass the crab rangoon, will you? What is this? No! What? I'm sorry. Did I ruin your but it was a mess with you. I'm going to cry. I'll fucking kill you! What? You thought you shut me out? Broke me down? Не се биваме срещу черни пегани. Пегани в черен костюм. Ако баща му го видиш, ще бъде горд. Тук ли излизат тези? You blamed me for everything.
But it wasn't me you hit. It was yourself. О. Да пробваш някое друго оръжие, може би снайперът малко. All right. Once more with feeling. Не, не е силният. Какво е с помпата отблизо? За сега. Ей, ей! Опа, е Мохангел! Я също ще убием тебе. Та помпа е, може би, най-силното оръжие в тази игра. Малко бавно зарежда, това е единственият проблем. Така, може да поиграем малко с... Ох, с пистолета. Ще ги изчакаля тук. О, Юма! Това пистолет също е много добър. Апгрейднат на макс. Fuck. Следната атака 5 от 5. Аре, пичо. Can't you all just... Юма! No. Опа. Fine. Найс. Oh, catch up. Always just felt so. Ну, вот моя граната. Айде. Ай, сега ме 50 секунди да влезем и да отидем към светлината. И така ще минем играта с първият край. Ако останем между другото, ще дойдат още 5 такива левела и просто така можем да продължаваме да се бием, да се бием, да се бием и да поставяме рекорди. Затова просто сега ще вляза тук и ще завършим играта, след което ще ви покажа и вторият, т.е. третия секретен край от играта. Така. We could have never been together. You know that, but it was a nice try. It makes me happy. Oh, okay. Само това беше. Ами, skip. Нещо друго като си накрая? Не. Както виждате, почти всичко просто е направено. Final Wave Survived. Аха, значи има още 15. Ето го и тайният край. Ако продължим и минем всичките 20 нива. Включва се този запис.
on vacation or something. Doesn't really matter. I'm sure by now you're busy silencing dissidents and enjoying lavish clifftop dinners. I just have one last thing to mention. You don't think I really sunk all this country's money into gold statues, do you? Don't be stupid. No, I was starting to get a little tired of America meddling in my personal affairs without consequence. Money closing trade, sending the CIA, trying to hire you to off me or something. It really pissed me off. So, beneath this palace is, well, what would you call it? A stock? A heap? A gaggle? An enormous fucking vault of nuclear weapons. Whoa. A ton of them, pointed right at America. Probably, I don't know, somewhere near Montana. To be wow. You're free to use them whenever and however you see fit. Oh, but if I am alive, do warn me first, would you? Enjoy the power, RJ. You deserve it. Love always, Uncle Pagan. Now, how do I press stop? Реално Пейган мен не се е инвестирал всичките пари в златни статуи, а е купил някакъв огромен бункер пълен с ядрени ракети, които са били насочени някъде към Америка. По-точно някъде около Монтана, място на което Far Cry 5 се развива. И каза, че това го е направил, понеже вече му е писнал от Америка да му се меша в нали, нещата, които прави. И най-вероятно той е изстрелял ракетите, когато нали, стана края на Far Cry 5. И да, доста интересно е така. Сега искам да превъртя Far Cry 4 и Far Cry 5 про, за да си припомня историята и да ми се навържат още повече нещата. И да, мисля, че това DLC като цяло беше доста готино. Видяхме доста неща за живота на Pagan Min, за мислите на Pagan Min, про за нещата, които са въртяли в главата му. Peace out и скоро трябва да дойде и трето DLC с Joseph Seed. Айде, peace!